Здравейте! Вие сте във втората ни част, в която правим бисквитна торта. Да, вече сме направили тортата почти. Да, родим тук бисквитки. И приятно си готвим. Да, разказваме си смешни случки. По-скоро правим смешни случки. Който чупи купи, който чупи купи. Запомнете тази поговорка, деца. Винаги ще ви от полза в кухнята. Ще винаги има дете, което ще чупи и после мама и тати ще купят. Не се го избивайте от малките мозъчета. Не, че ние не сме по-големи сме от вас, които са на 8 на 9. Да. Аз съм на 10, тя на 11. Като цяло и ние трябва да си го забием в малките мозъчета. Ние са ни учили нашите родители все пак. Ние да споменем поговорката, предполагам. Само искам да ви кажа един факт, който е истински. И нали тук като с моята баба правихме торта и аз нали като бърках крема и на печката целият крем направо избухна пред лицето ми. Никога не го правете, аз си взех поука. Ние ще направим една бисквитена торта. И сега отгоре последния вариант. Малко ще си оставим за награда. Ние ви показваме, ще имаме награда. Ама и така да ви показваме. Ние искаме просто да се научите. Да. Ако искате още клипчета от нас в YouTube, може да ни пишете и да ни харесвате. Ако ли не... Ако имате забележки, пишете и ще ги приемем. Пишете каквото искате. Може да не е свързано с нас, може да споделите някоя рецепта. Ние на драго сърце ще я приемем. Както се казва. Сега не трябва да размажем крема. Май. Да, ще ви кажа един интересен фактоид, както казва някой. Когато обирате крема от някоя паничка, я прибавяте в друга, винаги последно е много сладко, когато обирате от лъжичката, обирате и каквото останало. Не е вкусно, уверявам ви. Дори най-опитните готвачи го правят. Така, от това са започнали. Готварски академии, виждаме ви. Ние сме навсякъде. Виждаме ви да си крадете. Да си знаете. Ето го слагате последните бисквити. Ако имате. Само че сега тези бисквитки са разтърпани и Алилуя! не така магия. Не, да, така. Все едно за първи път уча магия, ама не така. Понякога човек забравя. Понякога. Не се притеснявайте дори на бисквитките да са малко... Понякога. Малко начупени. Не се притеснявайте, слагайте смело, мачкайте. Може да забавлявате вкъщи и така. Да. Когато една моя приятелка на рождения ден си мазахме лицата с торта, между другото. Да съм си не на торта на лицето. Моето лице беше пълно с торта. Казва се, има моята приятелка. Дай, човек. И мерси. Моля, пак заповядай. Да. Само да. Тук закриваме камерата ви, човек. Да. Сега закриваме и тебе. Само мене виждате ли? Вижда. Да. Озаречи.
Може да направим един happy face. Какво е това? Що ти ми в лице, да? Да се скръмчи. Не, това не идея. И да с бисквити. Устата, има една идея за устата. Може да начу... Очите да са така. А, да. И така начупени бисквитки. Хоп, хоп, хоп. Чакай, не те. После я слагате на хладилника. В хладилника, да. Извинете, моя грешка. Не стига повече. Вертички. Стига. Ето как стана нашата торта. Чакай. Ядеш ли? Не. Добре. И зъбки сложихме дори. И това е шоколадовка. Ой. Читай. Listen to my heart. Да. И друг интересен факт. Винаги готвачите, когато си готвят пеят. Това е нещо като традиция. Произлиза от много дядо готвач. Навлизаме в подробностите, всички готвачи си пеят докато готвят. Хайде не напей. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мене! Да, зависи каква е атмосфера. La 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 la. Не е нужно да сте истински от това. Не. Ще наклоним камерата. Ето я тортата. Happy face, baby. Слагате в хладилника и след 2 дни изваждате и я ядете с огромен вкус. От нас Не след 2 дни, след няколко часа да кажем. 2 дни, бе, човек. Добре, 2 дни. 1, 2. Добре, довиждане!